Стартира ремонтът на 150-годишният храм Света Параскева Петка Българска в старозагорското село Памукчии. Средствата за реставрирането бяха събрани с дарителска кампания, която бе започната през пролетта по инициатива на кмета на Стара Загора Живко Тодоров и старозагорския митрополит Киприан. Апелът за подкрепа имаше за цел да подпомогне обновяването на вековната църква в Памукчии, както и завършването на новопостроения храм Свети Игнатий Старозагорски в Стара Загора. При започването на строително-ремонтните дейности присъстваха кметът Живко Тодоров, резорният заместник кмет Янчо Калуянов и общински съветници.